българските бойни спортове бяха отново поставени на пиедестал тази година след спечелването на няколко олимпийски отличия. За успехите на нашите спортисти в бойните спортове, за сенши и за наградите Златен пояс ще разговаряме сега с водещата на предаването БОЕЦ.БГ Десислава Джерманска и журналиста Красян Митев. Добро утро и на двама. Добро утро. Трябва да кажем, че Краси все пак е редактор в сайта БОЕЦ.БГ и БОЕЦ.ком. Това е важно да го уточним. Единственото място в българския ефир, всъщност, което отделяме толкова много за бойните спортове. Как мислите, остават ли като цяло на национално ниво малко неглижирани, но много достойни? Сякаш олимпийците не го доказаха тази. Говорили сме го и друг път. Наистина, поне доскоро бяха неглижирани, но усещам друга тенденция към момента. Иначе наистина предаването БОЕЦ.БГ няма аналог в момента в българския телевизионен ефир. Затова трябва да, разбира се, да благодарим на телевизия България On Air, че го излъчва всяка неделя от 19 часа. Има интерес, има си наистина изключително лоялна аудитория. Предаването се гледа и така, доколкото чуваме, ние успяваме да чуем. Отзивите са много добри, защото наистина показваме едни герои. Това са изключително, и друг път е ставало дума, дисциплинирани, възпитани хора. Те са повече по делата, отколкото по приказките. Не са от тези, които ще ги видите, които постоянно обещават, говорят. Даже дори на заминаване на към олимпийските игри, където видяхме, че фурор направиха бойните спортове, точно тези хора запазиха мълчание. Изпращаме наистина една много успешна година с бойните спортове, с нашите спортисти. Вие как бихте обобщили? Краси, към теб. Аз мисля, че това беше една страхотна година за бойните спортове и специално за българската жена. Видяхме, че ни отсрамиха нас мъжете и на олимпийските игри, после и на световни първенства. Се видя колко силна личност и какви жени ражда годината ни. Успяхме и в борба, и в карате, в бокс да вземем ни олимпийски титли и медали, които бяха чакани години наред. Никой не очакваше да има чак толкова много и златни медали, и бронзови. И видяхме, че именно бойните спортове у нас се развиват със всяка година все повече и повече. И именно те ни носят най-много призове в последно време. Защо според вас бяха неочаквани тези титли, тези медали? Какво изпусна масовия зрител като подготовка, като тенденции, като таланти, треньори? За мен не са неочаквани, със сигурност, защото наистина виждах какви усилия полагат в залата. Освен това, дори Ивет Горанова, за която нали беше голямата изненада, тя участва на много сериозни лагери. Наистина беше нейната подготовка на световно ниво. Тя тренираше и правеше спаринги с най-добрите. Другото, което е, тя има добри представания във водещите, в световната ранглиста е сред водещите. Така че за нас това не е изненада. Може би точно от хората, за които не са чак толкова популярни тези спортове, защото не е художествена гимнастика, не е футбол, не е волейбол, не е баскетбол, не е от най-водещите, така най-тенис, най-комерциални, така да се каже, спортове. И може би за това беше изненада. Иначе за нас с Краси, които работим ежедневно с тези хора и виждаме какви успехи имат. Между другото, се сещам тук да ви кажа за един приятел, когато започнах да работя в БОЕЦ.БГ. И той не се интересува от бойни спортове. Беше минал един или два месеца и ми се обажда един ден и ми казва: аз не мога да повярвам, че имаме толкова много световни европейски шампиони. Той заради мен започна да следи сайта и беше откровено изненадан колко много шампиони имаме. И наистина България е водеща сила, със сигурност на европейско, може спокойно да говорим на световно ниво. Като си говорим за изненади, не може да не споменем и Кубрат Пулев, защото го видяхме в една различна светлина. За първи път след матча си с Джошуа се появи, само че в друг спорт. Да, той е всъщност бокс, но по малко по-различни модифицирани правила, така че да може боксьори да се изправят срещу ММА бойци. И това е много атрактивно в момента в САЩ. Сега ще има още една гала вечер пак с участие водещо на Кубрат Пулев. И лично аз мисля, че това е гордост да има българин в основно събитие на подобна масова стокова гала вечер, която се излъчва по цял свят, с много платени гледания, с огромен интерес по най-популярните платформи. Мисля, че когато виждаме да се развее три багреника и то с такава хубава победа с нокаут, няма как да не ни жегне.
да се радваме, че някъде там в другия край на света има един българин, който постига успехи. Остава под светлините на прожектора, ако брат Полев, въпреки че той наскоро, след като се прибра от САЩ, каза, че не е приключил и с боксовата кариера и се надява на още един матч за световна титла. Да, това ще бъде най-хубавото, което може да видим, но предстои. Споменахте нещо, което ни жегна. Какво вас ви жегна през 2021, с което наистина ще запомните? Ами аз наистина много се радвам за олимпийските успехи и съм сигурна, че не са случайности. Тепърва в бойните спортове, особено дамите, въпреки че се твърдят за мъжки спортове, мисля, че тепърва ще се радваме на техните успехи. Миналата година говорихме за Мария Оряшкова, ето сега други са. Има потенциал, има много, наистина ресурсите така, кадровите са сериозни. Не може да не споменем и Сенши, юбилейното издание тази година, равносметката каква е? То не е само заради юбилейното. Аз мисля, че го казах и тук при вас предишния път в студиото. Трябва да похвалим организаторите, защото наистина във време на пандемична обстановка, когато наистина признавам ви, като човек, който следи отблизо такива бойни гали, последните две години почти не можем да се радваме на тях, а тази година имаше 4 цели издания, което е доста сериозно. Много битки, много шампиони. Видяхме пояси на Ваку Про за професионалисти. Българи успяха да вземат по време на галите на Сенши. Наистина много сериозна и ниво, и организация, и най-вече за радост на всички фенове на бойните спортове у нас. Финално, понеже има много малко време, но и то никога не ни стига, за наградите Златен пояс, да кажем няколко думи, раздадоха се там най-призовите отличия. Да, те са сред над 40 000 бойци и мисля, че много заслужени награди видяхме тази година и още толкова заслужават призове, но все пак няма как. Винаги златния медал е един и винаги шампионския пояс е един. Но мисля, че поне лично това е моето така забелязване като по-задълбочен поглед върху бойните спортове, че сега тепърва идва едно много силно поколение отдолу и че тепърва успехите ще са много по-високи следващата и година и последващата и така нататък, тъй като в момента младите момчета и момичета, които са по залите, тренират на изключително високо ниво и тепърва мисля, че България все повече ще се вдига нивото. Именно наградените бяха много млади, под 20 години имаше сред печелившите, така че това е добра заявка. Какво да очакваме от предаването Боец БГ през новата година? Ами със сигурност обещаваме, че пак ще има най-така интригуващите гости и тази година буквално през студиото минаха всичките ни звезди, които станаха актуални с успехите си и олимпийските ни медалисти, треньорите им. Ние вече работиме по следващите предавания. Със сигурност зрителите ще видят много интересни истории и герои. Какво пожелавате за вас самите? Какво си пожелавате? Какво пожелавате на зрителите за 2022? Аз пожелавам главно и на вас, също и на зрителите, и на всички колеги, да бъдем здрави, да вярваме в себе си, винаги да се борим за своите цели и да се поставяме все по-високи и по-високи такива. И аз ви пожелавам да сте здрави и най-вече наистина се надявам през 2022 да приключи всичко това с COVID и с пандемията и да се върнем към нормалния начин на живот. Спорта изключително много страда от тази пандемия и наистина си пожелавам да се върнем към стария си начин на живот. Благодарим ви, ние ви пожелаваме здраве и да идвате при нас, за да съобщаваме за хубавите новини в спорта и за медалите, които са спечели нашите спортисти. Успешна година на вас. Благодарим. Десет германска журналиста Красиан Митев, сутрин.